Какво ста, хора? Съм The Game Shark и играя Hungry Shark. Да, малко странно става. Аз съм The Game Shark и играя Hungry Shark. Да продължаваме. Част втора, епизод 2. Хайде да похапнем малко рибки. Развихри се, бебенци, нали си пълно половина мотор. Трябва да събера пари за малко на колата. Хора. Да малко да събера. Яни! Моля ли да... Сме ли да звуча? Искам да звуча. Как ме отнеси миналия път на... Течение! След това е срязка с това и без това минавам през естествено. Това е минно поле! Ще съм добре, ако медузи. Има медузи тук. Тук. Вкусна рибке. Вкусна сладка. Кълдръж! О, да, взем! Стига де. Добре. Не! Сам се не живот. Валя солдата. Ако са ме отредили. Не! Пусти се! Ей! Аз съм умрял, бе! Калибър. Гет 3 минути. Стига. О, подобрих си рекорда. Това е новото. Искате да правим видео? Хайде. Няма звук. Ами не разбрах много, явно че хвърля бомби. Шикувам се, аз съм го виждал, той е отпреди, може би няколко месеца, да. Само си чуя играта. И аз как говоря? 400 и няколко. Не, пиявици! Пиявици! Ай, престани! Женка. Бъгнали са
О, това му е двигателя! О, ваза човек, това е дрънч. Ура! Ще тира още по-надолу, ще видя, че това няма значение. Няма значение дали е дълго. Истинското. О, благодаря, че ще ме го изяде. Не чаква благодарност скоро. Аз вече му благодаря. Защото излез паметта за това. Убиват ли? Да направят теб да убият, че си зле. С мозъка. Говоря на глас. No thanks. No thanks. Get 7 minutes, you said me that. Adam, where? От 8 май процента са пренесен на 10. Само като така. Сега дали съм 10 лева? Не. Добре хора, това клече беше. Ciao.